Здравейте, приятели! Днес разглеждаме Лада 2105. Под капака имаме 1.3 с 64 конски сили. Железен двигател, малко и е трудно. Направи 0-100 за 14,53 секунди. Наистина голяма мъка с този мотор, но той е направен да бъде здрав. ...60-120 ги направи за 23,43 секунди. Максимално успяхме да развием 136 км и направо размазахме руската машина.